За да стартираме програмата, аз предлагам да стартираме напред с Pop & Jazz и след това, тъй като фолклорът преобладава, ще отидем към фолклорното изпълнение. Така че имат думата учениците от Националната хуманитарна гимназия. Като народните изпълнители от Националната хуманитарна гимназия ще се представят с гимназията от Видин. Така че ще имаме Благоевград, Видин, Благоевград, Бургас. Пожелавам всички участници в този час и да не се притесняват от сцената, тя ги обича, публиката също, оставаме да покажа за най-добра си финал. Казвам се Мирела Младинова, уча в Нехиди и ще ви споря все така на Невена Цонева и Владислав на Емпайл. Да прибориш по видео време.
Здравейте, аз се казвам Лъчезар Кацарски. Уча в Национална хуманитарна гимназия и ще ви изпълня две песни. Едната е един страхотен джаз стандарт и се казва Flying into the Moon. А другата е моя авторска песен по аранжимент на Константин Цеков и се казва When I was a child. Fly me to the moon, let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. Well, in other words, baby, kiss me. Oh, yeah. Yeah, yeah.
Thank you.
Иван Николов. Биография Николина Василева и Мадлен Радулова. Thank you.
Thank you.
цяла нощ сънувам много странни сънища. Вчера си харесах едни обувчици и се чудех дали да си ги купя, че бяха много скъпи, ама много ми харесаха. Вечерта сънувам, че съм с тях и се срещам с много красив мъж. След това имаше и невероятен парфюм. Като станах на сутринта, веднага проверих в сановника какво значи този сън. И красивият мъж означаваше, че ще срещна богат мъж. Но, за да се сбъде сънят, трябва да си купя тези обувчици. Ох, едва ми се търпях да отключат магазина в 10 сутринта. Влезнах вътре и си ги купих. Ами аз от рани зори кръщиха пръсти да ми ги е взела някоя друга. И си ох, която ги е взела, да падне и да се щупи краката да но. Ама две си аз, имах късмет, хвърлих много сол и ги захарах една гледачка да имах на лошата енергия, че нали казах, която ги взема да се щупи краката, ама аз се щупи ли крака, как ще го намеря този богатия? О, не, не, не. Ще съм с прави хубави крака, къса пола, френски маникюр и блузката, дето мама ми е купиох. Ох, как искам да го срещна. Крайно време ще му се отдам. Напълно. Е, не чак напълно. Те мъжете не обичат жени тип фотото пе. Но за какво да му говоря? Ох, аз съм най-добра в теми от типа. Какво ще искам днес? Какво ще искам утре? Какво ще искам после? Защо да не му кажа? Няма да му е скучно. Аз искам много неща. Искам кола, искам бизнес, искам да стана поп-поп звезда! Ама без да като видам Милка, аз ставам неговата Милка. Нищо, че аз уча Милка с пъстъци. Ох, как искам, искам, ох, искам този мъж, искам, ох, искам. Искам. Искам да си мъж. Я ще съм неговата истинска жена. Здравейте, аз съм Рана Кръстова и ще изпълня на Банчо Банов в любовта на Петърътката. Любена съм!
подобна! А, не знам. Говоря аз сега за любовта. За любовта на пеперутката. Разцъфна пишнича и от другарката на слона направи видна театрална примадонна. Но... дано изчезне някога тази дума, но... И в слонският живот, тъй както в нашия човешки, настъпват дни сурови, тежки. Извърши слонът режисер голямо провинение. И трябваше, за съжаление, да отпътува на далечен, скромен мъничък театър на край гората. Ах! Каза тъжно пеперутката тогава. Как любовта очите заслепява! Обичах слона, вярно е. Обичах го с жар. Но днес прогледнах и видях, че той е грозен стар. С провиснали уши изгубил всяка сила. Ще се развеждам. Твърдо съм решила. И се замина слонът. Пеперутката остана. И поди 2-3 дни нов разговор подхвана. Влюбена съм! Да! И пак от сън се будя, трептя и изгарям, сякаш че съм луда! Любов! Ах, всичко друго на света е вятър! Попитаха я, към кого в настоящият момент изпитвате такава страстна дама? Не знам дали да кажа. Към хипопотама! Хипопотамът беше главен режисьор. Аз знам се това история и ще изпълня спонсор на Димитър Бежански. Пешо Телето, бизнесмен с три висящи дела. Отпит съсредоточено от вискито си, тури по американски образец крака върху ръба на масата и се обърна към бодигарда си. Ало, Копе, искам да питам нещо. Кажи! Копе, ти какво мислиш за... Аз ще аз отбеквам да мисля! Колко пъти се замислим за нещо, или зъбче ме заболи, или корем, или че се мотне някъде с БМВ-то, за това отбеквам! Аз Копе не мисля. Е, шефе, ти си друга пира. Къде че се сравнявам аз с тебе? Знаеш ли, Копи, сега за какво съм се замислил? Не знам, че. Замислил съм се какво да направя за културата. Е, шефе, път ти малко ли да прави? Кой да е спонсор на мис Мокра Фанелка? Ти? Кой да кихне награда за мистерче? Пак ти! Стигам толкова! Не, Копи, не стига. Нещо друго трябва да се направи. Нещо възвишено, нещо, което издига човека. Виж, кога искаш нещо, което издига, купи един асансьор, за който е цял театър. Лера Кумпер. Лера Кумпер, като ти чимна един между вещите, не дай ще те боли! Ще боля! Ако има да те боли, ще му говориш глупости. Шефе, искам да те питам нещо, ама... Да не е пак глупостта. Питай, Компер, питай. Ще видим. Шефе, буквите, аз буквата колко са? 30. Защо? Шефе, такова, вземе и купи още 5 букви, да им станат 35. На кого е? Ми на ти от културата. Да не има толкова малка азбуката, даже още 10 букви им купи, кажи. Ето я буква от мене! Абе, Компе, ти знаеш ли, че не си бил толкова просто? Нали, шефе? Ама, изобщо не си бил толкова просто? Сега слушай. Изчезваш от тук и отиваш да ми намериш някой професор. Някой, който е най-отворен по азбуките. До утре вечер да ми е написал 10 нови букви. Това път
хора. Слушаш ли, компи? Слушам, жето! Второ, намираш ми някой художник да дойде тук да ме нарисува между ония двамата, между Кирил и Методи да ме нарисува. Между кой, жето? Няма значение, действай! Тързвам, жето! Беше тревето си, господина. Отпусна се в отрева си. Поклати едрата глава и замечтано произнеси. Страна Кирил, от другата Методи, посредата аз. Едва вече принос за културата. Пусти я по компи! И се наля още виски с много лепо. Аз съм Христос Роматиарис, или Исон въобщето. Ще ви изпълня проза от Димитър Бежански. Какво Швейцария имах на самото произведение? Какво ни надуват главите с тия швейцарци? Нали ходих и ги видях? Загубен народ са. Ние бяхме, нали, такова ансамбъл. Аз свирям от тук, а швейцарците ми ръкопляскат като че ли кой знае на какво свирям. Аз на Флигорна ли съм ръкопляскал така, както те ръкопляскаха на моя дудук? Иначе сега верно. Всичко е направено, нагласено. Влизаш в козета, отваряш вратата. Пръсне дезодорант! Затваряш вратата. Пак пръсне! И като е хвана. Напред! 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 И се напълни половин буркача. Сега вече ми трябва. Защо пък да пръска зала? А, в банята друг номер. Навсякъде фотоклетки. Туриш кратко от душа, то тече вода, дръгнеш си кръка и спира да тече. Е, пък като хванах една чапанка и я сложих там долу, цяла нощ им тече водата на тия швейцарци. Защо ми се правят са, нали, така интересни с тия фотоклетки? Защото са богати. Купи си швейцарчето нов хладилник и оставя стария на тротуара. Бе, подала! Толкова ли си нафрашкал мазето с буркани, че не можеш един хладилник да сложиш? Ми ние в нашия рейс цели 8 хладилници сменски коли. Коли, мотори, същата работа. Кара, кара, като не му хареса вече. Днем се чудиш на ръка на тия хора. Работливи. Къщата ти къща, колата ти кола, жената ти жена, обзавеждане, всичко това, ова. А се трудиш като грешен тяло. Удари го на живот, бе, човек. Налюскай се един път, бе, като хората. Сби се с някого! Изкарай една песен! Ама няма. Няма такова нещо там. Що па за 10 дена не видях и един пиян швейцарец. Видях само двама така леко да се люшкат по тротуара и най-сетне си казах: е, браво, момчета! Браво, най-накрай! Обаче те като запяха: волим те, цуро шашаво, волим те. Не стана ясно, че не са ваши швейцарци. А пък колко са учтиви, направо лошо ще ви стане, ако видите колко са учтиви. Където и да влезете. Бонжур, мусю! Бонжур, мусю! Бонжур, мусю! За 10 дена така си набонжурих, че ми стигна за цял живот. И тука ми викнали да стигнем швейцарците, че да ги стигнем. Ай си ти, швейцарци, много са ми важно. Сега, да им стигнем парите, това да, това вече го разбирам. Обаче, иначе, аре, мерси му си. Пък и с нищо не е заслужила. Всичко е наред.
Само езика ти. Пустия български език е един такъв. Кажа ти нещо, ти седиш, гледаш я, чудиш се и нищо не можеш да я разбереш. Един брой е къде ни бил дома и кръщи още от вратата. Кумец! Бяла госпожа сексива, а колко красива! Насякъде в двора пълни с кукички, кукички, кукички! А просто на шапот! Какви кукички вика? От зарза ли черешок? Here we go.